715 щеше да е твоя. Моля те спри, се SMS и мезери. От такива като тебе ми блокира телефона. Чуй, ето новите ми правила за всички кандидати е това. Щрак, снимчица и биография в плик А4. Чуй, ето новите ми правила за всички кандидати е това. Щрак, снимчица и биография в плик А4. Глава не е тъй за красота, тя умее да избира, щото после да не плаче. Моля те спри, с SMS и мезери. Ако искаш да си с мене, нека е по моя начин. Чуй, ето новите ми правила за всички кандидати е това. Щрак, снимчица и биография в плик А4. Чуй, ето новите ми правила за всички кандидати е това. Щрак, снимчица и биография в плик А4. Кандидати е това. Снимчица и биография